приятели, пътуването към София започва добре. Бяхме се оговорили в 9 часа да се чакаме с Тилянския. Обаче седях, чаках 9:30, стана, Нило го няма. Явно се успал и затова реших да съм проактивен и да го чакам повече, просто ще да го събудя и тръгнах към тях. Вече взех нещата в свои ръце. Трябва да тръгваме, защото нямаме време, трябва нещата да се случват. Тилянски! София нещо. Шкода ли е? Race set go, I need a bag and I need it to go. I hit a spot and I'm ready to go. I've been on go so I'm always on go. Been there before and I act like I know. Вече накрая дойдохме в София, пристигнахме в един пранк. Както знаете, в момента много върви тренда с хората, които ходят по улицата с микрофон и питат някакви интервюиращи въпроси. Един зелен флаг, трябва ли да чуваме? И ние ще използваме този тренд, ще влезем в него, няма да питаме документи въпроси. Ще го направим с наши идеи, като пранк, измислили сме някакви интересни неща. Малко да шашнем хората по улицата, да видим как ще реагират. Ще стане много интересно видео, така че Тилянски вика, брат, я излезна тук на тераса, днеска е по-топло вчера. Днеска е по-топличко, брат. Сигурно, вчера беше минус 5, дока сигурно е 2 градуса. И проверяваме, той е минус 4. Той е минус 4, не се усеща, бе, не се усеща, бе. Брат, 1 градус е разлика от минус 5. Минус 4 сеща. И пием студено кафе против бъчки, обаче с една цигара да уравновесим бъчките, да може да не става прекалено млад. Къде сте? От младост. Младост. Сами хората от София, дали принцип като са някъде ще ходиш в центъра или ще ходите на такова? Моля пак да повторите, че? Тото като хората на някакъв център или по-скоро парк? По-скоро център е повечето. Защото като си такова някъде си после забързаш не да. Да е по-ясно, по-ясно. Защото когато си такова назаре, просто като дръпнеш, после може да вършиш малко по-напред. Емо ти си философа тук. Шегуваме се, пранкваме хората, момчета. Пранквате ли? Да. Тук сме на НДК-то. Започваме с първия пранк, който аз съм един начинаещ репортер и всъщност ще тия да питам някакви въпроси, обаче няма да го питам въпроси. Виж как ще реагира. Добре дошли на всички зрители на нашия канал за Дърб. Дърбения кол, най-големия канал в България. Тук сме с момчето. Първият въпрос е. И следващия сегмент ще отивам като репортер, дето постоянно забравя въпросите и пита какъв беше следващия въпрос. Такъв супер стреснат. Не знам какъв ще е следващия въпрос. Ще питам оператора. Здрасти, момчета. Какъв беше първият въпрос, бе? Как се казвате? Теодор се казва. Радослав. Кой беше следващото? Брат, къде са? Откъде сте? Двама. Да помагам, да искаш. Много се притеснявам. Кой беше са? На колко сте години? 21. Аз съм на 20. На 20. Май сте толкова сам. Чакай, сега ще почна. Дай малко време. Искаш да пробваме нещо. Направо да интервюирам тебе. Аз съм завършил журналистика. Няма нищо, ни учим в България, не се притесни. Това няма значение какво завърши. Майка ми каза да не записвам журналистика. Добре, мога интервюваш. Добре. Ние ще го запавим пранк. Готови ли сме? И добре дошли в канала на репортера Алкохолик. Тук сме с две момичета и ще ги питам един въпрос, ще играем една игра. Играта е следната. Значи ще ви питам 5 въпроса и за всеки въпрос, който отговорите правилно, не получавате нищо. Супер, най-добре. А за всеки грешен въпрос ми давате 5 лева на мене. За всеки грешен въпрос ми давате 5 лева на мене, за всеки вариант получавате 0. Съгласна ли се да играеш? Замислям се вече. Ти от ли си от София? Не, роден съм в Америка. Живях там 10 години и сега съм тук от 5. А ти си по-отворен към Да, и затова говоря малко повече с диалект. Смисъл, личи си малко, че нали, не ми е първи език, ама добре се справям за 5 години. Те ми хората в мола. Ако смена беше видиш планина, списал вареди, твили преди. Смисъл? Ако смена беше видиш милибе планина, списал вареди, твили напред. Не знам. Не знам те. Со, ако видиш София, либе планина си на Заря, като тръгнеш и да се напред. Не, бъзикаме са. Това е пранк.
Защото такова мъмбълваме на хората, разбираш? Да стане смешно. Да. Мъмбълваме на хората, за да ги хване в новите. Благодаря много за участието. Моя български направо се Да. разбрах. След като направихме няколко пранка, втората ни идея е Стилянския като ме снима и да се скараме двамата и да направим един от скандал, че той не може да снима, пък аз не плащам достатъчно и малко да видим как ще реагират жертвите. Вечерно шоу. Точно. Може да се върна. Благодаря ви, момчета. Ей, чакай да кажа нещо за канала ви, бе. Чакай. Секунда, че сме пуснали микрофона. Да го пуснем. Големи сме непрофесионалисти. Значи, добре да ще снимаш, не? Снимам, да. Добре дошли в нашия брат, пак клатиш, бе. Колко пъти да ти камаме? Не Шак ли ли се се правиш? отнасяш така с оператора? Братле, що вълня на кара, разбираш? Операторите са хората, които ти правят работа. Стига, брат, Чакай, че обърнах напред на камера. то не става за нищо. Да го махна ли според ти? Виж какъв е. Ами според мен е добре държи телефона. Виж го, въобще не Харесвам. става за нищо. Харесвам ми Колко пъти много. да ти камаме, брат? С тебе нищо не става, разбираш? Ти пък не знаем много, бе. Каналът ти има 87 сабскрайбера от 4. Брат, повече няма работя с тебе. Не, аз не Да. издържам на това напрежение. Ще ме питаш ли нещо ли да питам аз? Не, то това е. Да, благодаря на всички за гледането. Това беше видеото. Оставете по едно харесване, който му е харесало. Абонирайте за канала, защото продължаваме 4 видеа през януари.